Това е нереално, бе. Ей, тъпана. Ела там горе. Ела тук горе. Къде да дойда? Тук горе, да. Идвам. Пак ли гаври ще ми правиш, бе? Гледай как пазва се. Не! Ай, какво правиш? Я пождай, я come si gioca tanto. Come si gioca tanto. Come si gioca tanto. Добре. Гейски. Гейски ли? Що е гейски? Не харесваш ли как жената си хвати газа? Не, бе! Не ти ли харесва как жената си хвати газа? Махай са! Тър! Стопанар. Идай пак. Пак ли изкажи? А, да! Искаш пак ли да дойда? Да, да те набия. Ко викаш, ако съм филм на живот, ще ме направиш на 10 стотинки ли? А? Чао. Не, няма чао. Вето. Май сразу. Не се вземе. Сега се готвям. Не си майко, мила, какъв е този землят голям? Не! Нет! И блядь, сука! Не! О! О, как ти да бърза! ланташ! Защо клекна? Лагай да манкаш. Лагай да манкаш. Лягам, то наистина трябва да лягам след това, което съм. Наистина ли? Май. Що ако ще правиш да пак? Ще биеш чекили. Ти ги знаеш тя що, бе? Аз не знаеш, че толкова голям. О, майко, сготвен си. Вей, да ти бам. Да ти бам всичко. Защо? Да ти баеш ташака. Моля! Това не мисля, че е малко гейско. Фулбокс! Пак ли ще го Фулбокс! Фулбокс! Купа! Да, лагай да ланташ. Ай, падай, хюмне! Останах на 9 трябва! Помощ! О, бе тука. Да бях ти казал, че съм на 50 кръв. И напред се да беше пак ще кексна. Да лагай да ланкаш. Да, аз ли? Уй, ще репорт ли? Що? Какво съм направил? Нищо. Но тогава ще ме повечеш. То ти гей. Не съм гей? Не, шегувам се. Ай, няма да влизаш. Аз ще я плодна, защото си много слаб. А, не, няма да те репортвам. Ей! Ко? Негър. Моля! Ти знаеш, що не е Family Friendly? И Никите ти може да се ядоса. Какво правиш, бе? Ко става, бе? Не. Ашава, иди пла! Нещо не става, иска да те сгавя! Ха-ха, смешко. А да се му биеш?
О, майко мила! О, майко мила! О, майко мила! Бăi, este нормален. По Знам. колко часа играеш на ден? 25. Наистина ли? Да, в 24 часа в ден не играя 25 часа. Знаеш как става? Как? Еми аз не знам. Като играеш до 1 часа. Не работи така. Що се сетнаха билдовете, бе? А те не се сетнаха. Вой! Имам една идея. Не имай. По-добре да нямаш. Ма не ме би за малко. Не ме би. Какво искаш? Виж горе в левицата. Ох, майко. И всичко се махна. Вой, да ти ба ушите. Моля! Да, виж, даже всичко се махна, даже и ти се махна. Видя ли? Да, защо ще ми беше ушите? А не мисля, че е малко странно. Но! Почна да спаме като наш педерас. Ла. Нещо да кажеш? Педерас малък! Не може да! Тъпата помпа да бе 82. Как помпата ще бе? О, майко мила! О, майко мила! Да ти всичко да ти изям. Даже е хуя ли? Натурално, да. Идвай тук. Не! Чакай, аз си мисля, че това е мое. Какво? Не знам, бе. Какво стана? Айде, че ме скучно някой да убивам. О, майко. Бăi, бахи смешка. Ама тук не правиш нещо. А. Еми вече правя. Да си изяме езика. Според тебе масивно ли е? Малък педерас! Ох, супа целия диван. Моля. Защо не дей? Кой те направи диван? Стига си стена, бе! Масивно! Стига с това мене! Масивно! Аз как те стена? Аз как не те мога? Бла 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 бла. Значи аз как те стелям, а ти не ме стеляш, ти ме стеляш, аз те стелям, аз те стелям, и ти не ме стеляш. Но аз на ти, но аз! Масивно ли? Не. Що не? Защото не знам. Що така си каза? Бла. Не дей само прави в кръгче. Искаш сега? А? Искаш ли? Не. Май искаш. Искаш. Ела тук малко, бро. Тези тук са мои малко, братенце. Ето вляво. Се си сготвен. Айде в детската градина. Детската градина ти, бе.
Връщам те в детската градина. Мама, пише мак. Окап. О! Не! О! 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 Вече излъж! Да си я! Цялата къща. Ако остана. Vehicle се е сетинг. Защо vehicle се е сетинг, пък това се е сетва? Слез долу. Зад тебе съм. Слизай. Ай. Ха, бле. Я танцуй. Танцуй. Damn. Тихо, слушай Fortnite скинове. Ха, бле. Тихо, бождай. Тихо, слушай Fortnite скинове. Да, искам да ми гифнеш нещо. Не, харесваш ли Fortnite скинове? Харесваш ли им газа? Нещо такова? Ай, кажи ми, колко вила се има? Колко имаш? Имам 850. Айде да гифташ нещо. Ако не иска. Къде отиде? Тука. Шестдесет и две! 62 в глава е нереално. Къде се? Как гледа? Текичко така нагоре. Ха, бле. Мане, мислям всеки един шот! Алка. Не! Ай без силове вече. Хо, хай. Дахам се. Махай ги. Махам. Яра ми да. Нямам. Еми вече само този ефект ям. Майме. Коста! Къде живееш? Не. Къде влизаш тук, бе, да не ще вазва? Къде живееш, казвай? В Българ живееш, то? Не, в Изград. Да, в Изград. Ай някой ден на скейт парк. Ако не може. Що знаеш къде е? Да, знам къде ще. Ай някой ден. Не може. Що? Искаш да ме набиеш ли? Не. Да караш. Печелетка. Моите тетрадки Dead Game са ми много малки. Не ми са удобни. Ще дам моята да караш. Окей. А ти на колко години си наистина? Не съм паднал. На колко години си? Кажи ми наистина. На 9 ли си, на 10 ли си, на 11 ли си, на колко си? На колко си? 11, бе. Окей. Аз мисля, че си на 10. Кога ти е рождения ден? 17 август. Значи спомням. Той не е скоро. Значи аз с някой друг табъркам. Виж ка направих тук. Ела тук. Good boy. Моля те. О, крап! Браво! Айде бе аз. Чай, колко е часа? То става спион. Айде, чай, брат.